аз отвътре горях. Имах чувството, че ще плъмтя. Цялата ми нервна система беше като запалена. Целият ми гръбнач на стълб болеше и въпреки всичко усмивката оставаше на лицето ми. През 2015 година тя учи право и се старае да оправдае очакванията на хората около себе си, докато една вечер среща смъртта отблизо. Състоянието ѝ се влошава, което предопределя и бъдещето ѝ. Съвсем осъзнато тя решава да последва вътрешния си глас. Захвърля учебника по граждански процесуален кодекс и се посвещава на онова, което винаги е обичала – химията и познанието за човешкото тяло. Днес, 8 години по-късно, тя е нутриционист и създател на козметични продукти, един от които вече е бил отличен от списание Vogue. Представяме ви Таня Колева. Жената, която ни показва, че всичко, което ни се случва, е с причина. А дали ще разчетем правилно знаците и какво бихме променили в себе си, зависи от нас. Таня, много се радвам, че вече си част от рубриката на Жените на България. Благодаря, че се съгласи и се отзова на нашата покана, за да ни разкажеш малко повече за темите, които касаят всички ни, именно правилното хранене, а и грижата за нас самите, за кожата ни, козметичните продукти. Радвам се, че си с нас. Много благодаря за поканата. За мен е изключително удоволствие да съм тук и да съм част от тази рубрика, която стимулира жените към един растеж. И може би не случайно съм тук днес, защото моята история се базира и моята сила дойде, за да мога да разкажа тази история, се базира на историите на други жени, които са преминали през същото, което преминавам аз, или са се борили с себе си, здравословно състояние, психически проблеми и всичко останало, за да стигнат на мястото, което са сега и трибуната, която им е дадена, за да може техния глас да стигне до мен в този момент. Каква е личната ти история, какво те променя и как тръгваш по този път? Личната ми история, като на всеки човек, който нашия път не е просто гладък. Имаме трънливи пътища, кълдарами, всякакви турбуленции. Така че при мен като цяло живота ми не беше лесен относно турбуленциите. И те бяха предимно свързани с здравето. Като започнем от кожата на лицето и като свършим до един такъв преломен момент 2015 година, в който получих много тежък анафилактичен шок и без малко не загубих живота си. Това беше близка среща със смъртта, която обаче аз до някаква степен пренебрегнах в онзи момент. Си казах, мога да продължавам да си живея по същия начин, спасена съм, нали, имам втори шанс, но какво ще го правя този втори шанс? Все още не знаех. След като година по-късно не се появи нещо съвсем различно и то ме обездвижи буквално за някъде между 4 и 6 месеца лежах на легло. Като болката беше от 1 до 10, аз си определях като 15. Но в този момент бях изключително щастлива, усмихната. Независимо какво се случва, аз знаех, че трябва да аз ще се справя, защото сключих една сделка с Бог. Така си я казвам, това е моята сделка с Бог. И си казах, че ако в този момент аз се изправя и преодолея всичко това, защото се сблъсках за втори път с една много сериозна диагноза, която в началото не можеха да определят каква е. Те не знаеха какво е автоимунно заболяване. То беше една пълна каша, дори за ревматолозите. Така че, докато намерят какво е точно и как точно да се излезе от това състояние, реално на мен ми костваше пък една много голяма борба вътрешно. Как да поема, по какъв път да поема, какво ще се случва от тук насетне. Това ли е момента, в който трябва да кажа стоп на всичко останало и да хвърля големи учебник по примерно. По последния учебник, който държах в този момент, тъй като аз учих право,
беше по гражданско процесуално право. Той е една такава дебела, тухла зелена, която може да ти навреди доста. Може да използваш като оръжие вкъщи. И в този момент си казвам, сега това право разбирам, ще помагам на родителите ми. Те са инвестирали много в мен, в моето обучение. Бях подготвена да се впусна в помощ на семейния бизнес чрез тази дисциплина, която изучавах. И в един момент си казах, аз обаче на правия път ли съм, това ли е моето, да не би случайно всички тези неща да се поражда за това, че аз не живея моя собствен живот, а взимам... Живея според очакванията на хората около себе. Да, според всички очаквания на другите хора. И в един момент си казах, добре, аз сега ще си потъртя, като съм един кадър от ПМГ, т.е. завършила съм природо-математическа гимназия, супер разочаровала преподавателите си, които имаха надежда, че ще стана един лекар в един момент, защото те натам клоняха нещата. Химията ли беше силната ти страна в училище? И двете, биология и химия, като се явявах на най-различни олимпиади. Дори наскоро бях на среща с моя любима преподавателка Руска Кесарджиева и доста често се сещам и понякога се чувам с моята преподавателка по биология, която никога няма да забравя, Елена Станчева. Връщам те през 2015 година в онзи момент, в който осъзнаваш, че правото не е твой истински път. Какво и трябва направи? Нещо да промениш, да, в себе си. Намерих, казах си, че трябва да правя това, което винаги съм обичала да правя. И ако то е свързано с моето състояние в момента, това е медицината. И това е, тъй като аз получих много тежка алергична реакция и тя е свързана с храна, се насочих към нутриционистиката. Това ме тласна натам. А базата имах, защото разпознавах добре хранителните продукти, като един любител кулинар и то доста страстен, но и знаех какво да очаквам като всеки един химичен елемент, какъв е, и се интересувах през годините какво той носи на нашето тяло, на нашия организъм като ползи и какво може да очакваме като вреди, тъй като и самата индустрия хранителната се променила доста през последните 30-40 години. Какво си научила за тялото? Или пък, нека да те попитам първо, как успя да се вдигнеш на крака? С много борба. Не беше лесно въобще. Използвах всички техники, за да мога да стана, защото аз буквално не виждах 3 месеца. Не можех наистина да се изправя. Всяко ставане беше абсолютно мъчение. Тоест, следваше... не искам да казвам, нали, какво точно се случва, но можеше да се случи от повръщане до припадък. Не се знае какво от двете. Беше наистина много тежък момент. Но в този момент аз наистина разбрах какво ще правя, въпреки състоянието, колко тежко беше то и какво, каква дилема ме поставяше и най-вече дали ще оцеле, дали утре ще го има или не. Но аз исках да запълня тази празнота, която явно липсваше, т.е. да запиша, да уча дори дистанционно в този момент, защото нямаше как в това състояние аз да бъда присъствена форма на обучение. И така стигнах до Вагенинген, Холандия, където през 2016 година се случва това, където реално ми даде един голям старт, един хубав старт, който е за да започна някъде другаде след това. Съответно се появи програма за Оксфорд, която аз прегърнах и силно се надявах да ме приемат. И то така се случи, те ме приеха. А през първата година на обучението ми, тъй като бях изключително, аз се чувствах гузно и се чувствах... чувствах се гузно към родителите ми, към хората, които са разчитали на мен, че аз ще уча право и ще помагам и са инвестирали в мен не само средства, но и естествено, аз самата съм инвестирала време. Продавах дрехите си, за да мога да си платя обучението. Продадох си дрехите. Някога си се чувствала гузно, само че днес работиш с хора, на които помагаш. Да. Разбираш ли сега, усещаш ли смисъл на това, което ти се е случило?
Да, ами тази сделка, за която говоря, тя беше точно такава. Аз буквално търсих сили. Тогава просто нямах друг избор, освен да търся някакви сили, които да ми помогнат. И аз се обърнах към Бог и казах, виж сега, тук положението е много сериозно. Ако реша да правя това и ти ми помогнеш, аз ти обещавам, че оправя ли се, ще помагам на другите. И ще го направя в това име. Днес, както казах, помагаш на много хора. В какво се изразява тази подкрепа към тях? И има ли случай, който след тази 2015 година се запечатва в твоето съзнание и остава за теб? Ами, много си през цялото си обучение се опитах да тренирам, да кажа така, върху мои приятели и познати и семейството, защото няма как да нямаш клиничната практика и опит, т.е. да помагаш. Не говоря за сериозни неща, да фиксираш в организма на човек, просто да помагаш с нещо, да може да се чувства по-добре. Както казвам един уникален, да кажа, доцент, която имам честа да познавам от Асен Златаров, тя каза, превенцията е всичко. Тя е. Как те да превентират нещата да не се случват? Така започнах да тренирам във времето, защото ти няма как да си реално подготвен, ако нямаш хора, които да са около теб. Аз имам разкошни ментори в Бургас, имам разкошен ментор, който е неврохирург. И ако не беше той някакси ме измъкваше от състоянията ми. Благодарна съм на неговата съпруга и на самия него, че отделиха времето си, за да могат да ми менторстват и съответно той най-вече ме измъкваше от тези състояния и ми даваше супер много кураж и надежда, че мога да се справя и ще продължавам напред. В един момент всичко това ще се поправи благодарение не само на знанията, които съм натрупала и целият този опит, който прилагам върху себе си и знания, разбира се, защото няма как ти си запознат с тази материя, почваш да ровиш до най-малкия детайл, какво можеш да промениш в себе си, каква суплементация, каква схема да си направиш, как да преобразиш живота си, защото все пак и външните влияния, говорим, че не само физико-емоционалния стрес могат да бъдат причината за отключване на някакво такова състояние. Това превенция. Може ли веднъж отключено такова състояние да се нормализира, т.е. човек да се върне към един нормален начин на живот? Задавам ти въпроса, за да направим една препратка към хората, които сега ще те гледат и ще се припознаят в този твой проблем, а пък може би са загубили някаква надежда. Просто да им кажем, че нещата са поправими. Така, нещата могат да бъдат коригирани до такава степен, че да се намалят конвенционалните лекарства. Има варианти да се спрат, но говоря и от себе също. Аз съм човек, който е поел всякакви лекарства и схеми, за да може да се пробва какво действа и какво не действа. И в един момент спрях всички лекарства, но това не важи за всеки. Всеки организъм е различен. В момента един човек може да, идвайки при нутриционист, ние работим като нутриционисти, работим с нашите колеги лекари. Т.е. специфичният проблем, който този пациент ще дойде при мен, аз няма да го отнеса и да кажа, аз съм всесилна и ще помогна за всичко. Ако видя, че има нещо, което трябва да бъде коригирано от колега и той трябва да бъде запознат с този казус, аз ще препратя пациента там. Аз мога да разгледам изследванията на пациента и ако нещо не ми вдъхне доверие, че аз мога да се справя на 100%, примерно идва с един тежък хипотироидизъм, да речем, с едно тежко хашимото и с купа още други дисбаланси в организма. Аз ще оправя до някаква степен дефицитите, които този пациент има, но със сигурност ще го изпратя при един ендокринолог. Със сигурност, ако има нещо друго, ще го изпратя при ревматолог. Ако имаме нещо, което е като кожна проява, ще го изпратя при колега дерматолог, за да видим какво може и откъде произлиза
всичко това, защото всичко е навързано, но ние без колегите лекари сме нищо. Трябва да работим в симбиоза. Аз разбрах, че именно заради това ти си започнала да учиш и в медицинския университет в Бургас, да, да надгражда. Знаете си, ти имаш повече възможности, с които да помагаш на хората. Как да се реши на тази стъпка? Аз нямам друг избор. Нямаш. Нямам друг избор да го направя, въпреки че взех една пауза, тъй като трябваше да се погрижа за собственото си здраве в един момент и съответно да поема тази голяма отговорност, защото аз съм и създател на козметични продукти и стоя зад всяка една формула, която те са мои разработки, но аз използвам източници като преподаватели, т.е. професори по биохимия, химици и биолози, които ми служат много добре в не само създаването на тази формула, но и в нейното изследване. Т.е. ние изследваме процес от 2 години, да видим как нашата тестова група реагира на този продукт, как тя се харесва, тъй като говорим за натурална функционална козметика в случая. Таня, какво означава натурална козметика? Така, тъй като термина натурална не е регламентиран. Няма такъв регламент, който да твърди това. Затова малко е една така забулена история, както се казва, и много хора все още не са много и са скептични и не са добре запознати. Говоря, натурален продукт е всеки един продукт, който е над 95% натуралност по някаква програма, да речем по ISO. И съответно има 5%, да речем, или по-малко синтетични. Но нека да го кажем отзад напред. Когато говорим за продукт, който е натурален, той е съвкупност от продукти, от суровини, които се намират в природата. И имат минимална обработка. Кой е първият продукт, който създаваш? След този анифилактичен шок беше паста за зъби. Защо паста за зъби? Защото получих доста тежка реакция, подуване на езика и без малко едем на квинке от една паста за зъби конвенционална, след като имунната ми система беше прещракала доста сериозно след този случай. И така формулирах една паста за зъби с глини, която, доколкото усещах, че полагайки маслата, които използвам, полагайки глините, да видя дали имам някакъв... Правих си тест за чувствителност, 24-часови тестове, да видя кое може да ми служи. Но далеч много по-различна от тази, която е в момента, в която сега съм създала я на пазара. Както правя с всички други продукти. Аз всичко тествам и то всичко изхожда от моите здравословни проблеми. Защото аз мисля, че не съм единствената на планетата, която страда от тези непоносимости и предполагам, наскоро дори говорих с химик така надълго и на широко по темата, че в момента алергиите и хистаминовата непоносимост, въобще като цяло, цялата тази имунологична картина е много присъща за настоящия ни век и за хората, които за жалост и много деца страдат от това и всички и доста хора, които се надявам да им помогна. Но пак се връщам отново към натуралното. Това са продукти, които са от природата, от възобновяеми източници, и съответно имат по-малко влияние отрицателно върху земята, хората, животните, планетата изобщо като цяло. Но натурално не означава винаги, че то ще е прекрасно, няма да даде алергична реакция, няма да даде нещо друго и че нищо не казва, че натуралното е по-лошо или по-добро от нещото, което е направено в лаборатория или синтетичните суровини. Защо го казвам? Като химик мога да кажа следното и като човек, който решил да се развива и да продължава да се развива в химията, особено за създаване на козметични продукти, мога да кажа следното, че ние не разглеждаме натурално.
ние знаем, че всичко е химия. И ако създам, да речем, витамин С в... взема витамин С от природата и в лаборатория създам същото витамин С, същата молекулна структура, ние гледаме молекулната структура. Започнала си с паста за зъби. Сега върху какъв продукт работиш? Какво разработваш? Имам продукти от 2016 година, които започнах да правя като формули по време на академичното си обучение. Но, как да го кажа, че те винаги претърпяват някаква промяна. Никога не съм доволна от крайния резултат и искам да го тествам максимално дълго време върху хората. В момента съм с... ще излязат скоро продукти като магнезия двуфазен спрей, който е пак благодарение, се появи през 2016-та, благодарение на моите неистови болки, както споделих по-рано. Защото той нямаше продукт, който да ми помогне. Просто или щипаха прекалено много, или доставяха някакъв дискомфорт, или нещо се случваше, което не беше наред с мен. Но аз не винях компаниите, създали тези продукти. Аз виня единствено, няма как да виниш себе си, но моята имунна система реагираше към тях. Таня, въпреки тези премежни изпитания в живота ти, може ли да кажеш, че всичко, което ти се е случило през последните години, за тебе все пак се развива като един личен успех, една твоя лична спечелена битка? Не искам да казвам, че това много неща ме научи. Аз тук искам... Нека да отворя една скоба. Много неща ме научи и едно от основните неща, което ми даде, да бъда още по-голям емпат, отколкото съм. Много по-чувствителна към хората, още по-обичаща, още по-човеколюб. И аз обичам и животните. Имам кученца, които не мога без животни. Никога не съм била без животно вкъщи. От костенурки, гущерчета и още какво ли не като дете до сега едни прекрасни диви кученца, които ме радват всеки ден. И не мога да си представя това. Животните са неразривна част от мен, неразделна част от моята същност. Както и хората, искам да помагам на тях. И когато това се случи, си казах, аз нямам към кого да се нямах на кого да се обадя. Нямах на кой да кажа, защото когато ме видиш човек, си казва, ама ти изглеждаш много добре, нали, нищо ти няма привидно. Аз отвътре горях. Имах чувството, че ще плъмтя. Цялата ми нервна система беше като запалена. Целият ми гръбначен стълб болеше и въпреки всичко усмивката оставаше на лицето ми. Малко, да, имах си моите много тежки моменти и не толкова добри, но това ме научи да мога да бъда по-добър човек и някакси да мисля малко по различен начин. Направи ме единак също така, че мога да бъда и сама и да преминавам през тези неща сама. Знаех колко трудно ми беше да намеря специалисти, на кой да кажа какво ми има. Затова съм отворена към хората, които ме търсят и им откликвам възможно най-бързо. Дори да съм много каталясала и много изморена, аз винаги съм на среща за тях. Аз ти предлагам и така да завърши нашия разговор. Много ти благодаря за откровената изповед лична и ти пожелавам да запазиш усмивката и целият позитивизъм, който носиш. И ти също. Беше ми супер приятно.